Защо са се били нашите предци? Защо са дали живота опълченците на Шипка? Защо са дали живота руски войни? Руски войни, украински войни, финландски войни. За да бъдем свободни, да бъдем независими, да имаме България единена. Стига сме се делили на различни групи. Време е България да каже: България е единна. Всички сме българи и всички почитаме националния празник на България.